Одеве не можа да хванат у нас, само Васил. А някой като се обърне, има ли наказателни хора? Що? Като се обърне някой. Всичко време и всички врати да са ми. Губиш време, да. Важно е да не ги е пускат, но няма значение. Времето също се и вратите. Всички врати да. Аз не знам много Като слезе сигурно в папа. Да, ако се обърне и се преобърне и как мине, като тогава не мога. Не, ако веднага реагира и се обърне. Беше правилно с машина. Да. Един път ще излигаш, имаш право, но...